А да някъде, за да има успех, не трябва ли да е правилно поддържане на приоритетите? И ако е така, какви са приоритетите тогава? Защото споменахме на фона на децата, пенсиите. В смисъл, че интересно ме как ги подреждате. Това е винаги много труден избор. Много труден избор. И ще ви кажа, имаше едно предаване по БНТ, Големият избор. Там млади хора, момчета и момичета, участваха и даваха свои платформи за това как виждат развитието на България. И на едно момиче от Американския колеж, Ани, тя е още ученичка, дори не е студентка, нея изпитваха господин Борисов и господин Костов. И те казаха, имате казус. Можете с едни пари да увеличите пенсията или да построите детски градини. Кое ще изберете? Тя каза ми, аз бих опитала да направя така, че с известна степен да увелича пенсиите, защото това са нашите родители, баби и дядовци, и искам те да живеят добре, и да направя нещо и за детските градини. И те натискаха много упорито, казаха, не, трябва да направите избор. Вие, щом сте лидер, трябва да изберете или едното, или другото. Само, че според мен лидерството не е това да кажеш, аз давам на теб, на вас, например, като млада майка, за сметка на вашата баба и вашия дядо. Защото в крайна сметка крайният резултат, това е общ семейен бюджет, бих казал. Защото вие няма да оставите вашите родители или вашите баба и дядо да не могат да получат лечение. А те пък, ако имат повече самостоятелност благодарение на висока пенсия, няма да оставят вас и вашите деца без да отделят от своето време да се грижат за тях.